Здравейте! Аз съм Деница Стоянова, а днес с екипът ни се намираме на пистата за радиоуправляеми модели град Сливница. Тук сме, за да отразим и третия, последен кръг за тази година на държавния шампионат по радиомоделизъм. Останете с нас до края, за да се запознаете и вие с участниците и да разберете как ще се представят те. На 3 и 4 октомври се проведе третия заключителен кръг на държавния шампионат по автомоделизъм, радиоуправляеми модели с електродвигатели. Организатор на събитието бе Българска федерация по автомоделни спортове, а мястото, което бе избрано за скоростните колички, бе писта RC Сливница. Свободните площи около самото трасе са достатъчно, за да съберат всички зрители и гости на състезанието, семейства, приятели и фенове на участниците. Завърваме състезателите на терен, тръпнещи в очакване на този вълнуващ ден, в който ще могат да практикуват любимото си хоби, да общуват с съмишленици и приятели и да обменят опит един от друг за последните въведения и подобрения по моделите. Една част от тях изпипват последните детайли преди състезанието, а други правят задължителното преди старта загряване на гуми, с което ще увеличат сцеплението на пистата. Преди да бъде даден старт на квалификациите в отделните класове, пред камерата ни застава господин Калин Кокошаров, главен организатор на събитието. От него научаваме подробности около надпреварата, броя на участниците, моделите, целта и очакванията му за днешното представяне. Ето, че се намираме и до главния организатор на днешното състезание. Бихте ли ни казали малко повече за кой път се провежда той, колко участника се включват? Здравейте, това е третия кръг от държавния шампионат за електромодели On Road. Заключителният кръг, в който ще се определи шампиона за 2015 година. До сега имаше два кръга в различни части на страната. В днешния заключителен кръг има участници както от София, Враца, Русе, Пазарджик, Левски, Мездра и така общо взето наистина е пъстра картинката от много участници. Времето се радваме, че ще бъде подходящо, за да имат максимално добро сцепление, състезателите да могат наистина да дадат максимално от себе си и моделите да бъдат максимално устойчиви в завоите. Ще се проведат в няколко класа състезанието. Първият клас и най-важният за нас е клас Beginners, това са децата, които общо взето с най-голямо желание и хъс подхождат към това състезание. Ние даваме всичко от себе си, за да могат те да бъдат наистина щастливи, да карат добре. Следващия клас е клас Туринг, клас, в който няма ограничения в двигателите. Клас Супер Сток 1:10. Тук има ограничения в мотора да бъде с 13 намотки бръшлес моторите. Следващите класове са 1:12 и 1:16. които вече разликата е в мащаба им, другите са в 1:10 като мащаб. Колко голяма е конкуренцията според вас между участниците? Всеки участник познава собствения си стил на каране и останалите участници. Има представа горе-долу в кое класиране ще може да даде, но при децата наистина борбата е всеки вярва, че е най-добър и ще даде всичко от себе си. Конкуренцията в класа, най-силният клас, кралския клас Туринга, там има 9 състезателя, които общо взето поне 3 от тях се борят за титлата тази година и затова ще бъде изключително решаващо днес кой ще победи, за да вземе най-голямата купа. Другия така спорен клас ще бъде в клас Супер Сток, където пак двама състезатели трябва да решат кой от тях двамата ще бъде финалистите за годината. Ще наблюдаваме с интерес как ще се развие битката пред тях. Как се развива според вас спорта у нас през годините? Факт е, че последните години масовостта намалява, но смея да кажа, че остават качествени състезатели и наистина вниманието в детайлите, в построяването на моделите им, както и пистите в България станаха все по-качествени и това привлича и повече млади състезатели, които наистина вярвам след няколко години ще доведат още деца и така ще стане все по-масов, както очакваме и има по-голям интерес. Първи своите умения на пистата ще покажат състезателите в клас 1:10 Electric Touring. Това може би ще бъде едно от най-вълнуващите състезания, защото наблюдаваме кралският клас. Пистата за радиоуправляеми модели е изградена по проект Безопасна скорост към фондация Отворено общество. Разработен от председателя на училищното настоятелство Калин Кокошаров и неговия екип от Orange Team. Пистата, на която се провежда състезанието, е една от най-добрите за този спорт в страната, с асфалтово покритие. Разполага с гумени прегради и шикани. Дълга е 210 метра и е широка 4 метра.
Предназначена е за модели Nitro и Electro On-Road с мащаб 1:18, 1:12, 1:10 и 1:8. А за всички състезатели в отделните класове е конструирана фишка с дължина 10 метра, ширина 2 и височина 5 метра, от която те могат да наблюдават и лесно да управляват своите модели. 1 минута и 10 секунди са изминали. В момента води Емил Карамфилов с 3 обиколки, следва Коци Йорданов, Калин Кокошаров, Николай Георгиев също с по 3, Атанас Георгиев, Антон Белев и Стерян Фолес по 2, Григор Стоичков 1. Най-бърза обиколка е направил Константин Йорданов, 20 секунди 829 хиляди. Всички квалификации са по 5 минути. Пистата с дължина около 130 метра. В момента имаме промяна във водачеството. Води Константин Йорданов, следван от Емил Карамфилов. На трета позиция е Калин Кокошаров, домакин и организатор на състезанието. Ново най-добро време. Това е на Константин Йорданов, 20 секунди 511 хиляди. 2 минути и 15 секунди са изминали. Константин Йорданов води с 6 обиколки, следва го Емил Карамфилов, третия Калин Кокошаров, четвърти Николай Георгиев, петия Атанас Георгиев, шести Антон Белев, седми Стерян Фолев, осми Григор Стоичков. Най-бърза обиколка е направил Константин Йорданов, 20 секунди 459 хиляди. 2 минути и 20 секунди остават до края. В тези 2 минути могат да настъпят различни промени, тъй като една обиколка правят средно за 20 секунди, а ето ново време 19 секунди. Ново най-добро време на Константин Йорданов, 19 секунди 898 хиляди. Остава 1 минута и 30 секунди. Продължава да води Константин Йорданов, следван на 1 секунда от Калин Кокошаров и Емил Карамфилов. Много оспорвано борбата за първото място, тъй като в някои случаи по-малко от секунда решава въпрос. 1 минута остава до края. Константин Йорданов 11 обиколки, Калин и Емил Карамфилов също 11, Николай Георгиев с 10, Атанас Георгиев, Антон Белев с 8, Стелян Фолев с 7. Най-бърза обиколка Константин Йорданов, 19 секунди 898 хиляди. Мисля, че тя не е първата под 20 секунди. 30 секунди остават докато завърши квалификацията. Продължава да води Константин Йорданов, следван от Калин Кокошаров и Емил Карамфилов, които са с еднакви обиколки в момента, делят ги само части от секундата. Вече ще финишират състезателите. Емил Карамфилов финишира, Калин Кокошаров финишира, Константин Йорданов финишира първи, Атанас Георгиев финишира, Николай Георгиев финишира, Антон Белев финишира. Край. Преберете моделите. Победител в този старт е Константин Йорданов. Участниците бяха разделени в няколко класа, според модификациите на своите модели. Като най-големи надежди организаторите заложиха на малките състезатели, като бъдещи шампиони на България. В момента наблюдаваме старта при клас Beginners. Тук са най-младите ни участници.
при тях с най-голямо желание, с най-голям хъс се състезават и наблюдаваме, разбира се, и най-много катастрофи, най-много изпреварвания. В този клас има ограничение за всички състезатели, моторите да бъдат еднакви, четкови и също по окачването, иначе са също както най-големите класове, в същия класов модел 1:10. Забелязвате атрактивните прелитания. Хубавото, че моделчетата наистина успяват дори и след такива тежки катастрофи да оцеляват. Някой път, разбира се налага да се сменят полоски, главини, гуми, но в общи линии при едно културно и внимателно каране това нещо се намалява. Децата са изключително бързо навлизат в материята. Само до преди няколко състезания искам да ви кажа, че някои от децата не можеха да ходят в прав ход. След натрупания опит вече забелязваме, че започват траекториите да ги взимат точно както най-бързите модели, започват да усещат определено скорост, как модела трябва да стъпи. Виждате тук конкуренцията е зловеща. При децата наистина съперничеството е на ниво, с което правят изключително атрактивна битката за позициите. Трупат опит с всяка една обиколка, с всяко едно състезание. И наистина имаме деца, които вече, освен в България, ходят и се състезават и по чужбина, представят България и успяват да завладеят призови места. След като станат няколко пъти шампиони в този клас, продължават естествено развитието си в следващите класове, които са в клас сток, където има ограничение на моторите вече в по-голяма мощност и с по-голяма скорост, разбира се, могат да се предвижват. Виждате толерантно изчакване и пускане на моделите или има технически проблем, не ни е ясно, после ще разбереме. Забелязвате, един от моделите има технически проблем, ще бъде прибран в бокса. Механиците ще проверят какъв е проблема, ще го отстранят и следващия старт пак тръгват. Състезателят ще отиде първи да констатира какво му се е случило на моделчето. Виждате, лидерството се сменя доста активно, най-добрите обиколки постоянно се подобрява времето. Времето се затопля и пистата придобива все по-добри параметри и по-добро сцепление, което веднага оказва и благоприятно намаляване на времената за каране. Ето още един състезател отпадна. И шампиона за момента, който вървеше, също получи дефект. Остана последния модел, както ще се окаже. Който тръгва последен, въпрос е да финишира, може да стане той шампион. Хубавото, че все пак това са все още квалификации. Днес ще има 4 квалификации, в които ще се борят утре за стартова решетка. Който даде най-добро време в квалификациите, утре ще стартира от първа позиция по позишън и следващите номера ще се редат след него. Това, разбира се, е важно, тъй като финалите също са по 5 минути и е изключително важно стартовата позиция, в която тръгват. Има предимство, тъй като за 5 минути при направяне на повече груби грешки, общо взето времето е кратко и не може да се навакса. Затова е изключително важно прецизно каране, правилно влизане и излизане от завоите, пазене на гумите да не прегреят, тъй като лятото особено и в обедните квалификационни отсечки доста бързо се получава прегряване на гумите, ако не са с правилното топлинно число. Но все пак в детския клас тези неща са минимизирани, направено ниво, в което моделите дадат константни параметри през всичките обиколки, за да могат децата да показват най-доброто наистина, което умеят. Виждате каква гонка се получава. Никой не отстъпва и всеки е максимално концентриран. За съжаление, една грешка веднага дава предимство на другия състезател. Забелязвате, че ремонтите успяват бързо да възстановят някои от състезатели своите модели и пак да излезнат на пистата, за да покажат най-доброто от себе си. Наистина това са деца, които с изключително голямо желание се състезават. Виждате, че дори и в рамките на 5 минути успяват да щупат, да ремонтират модела и пак да се карат, което наистина ги прави много по-добри състезатели и по-добри деца с този спорт. Квалификацията свърши и идва време за следващите групи. Ето, че ще разговаряме и с най-малките участници, които се включват в днешното състезание. Представи се на нашите зрители. Аз се казвам Александър Николаев и тренирам автомоделизъм от вече около година. Как се запали по това хоби? Запалих се, защото аз живея до картинг пистата във Враца и когато има състезания, винаги ми е било интересно и един път реших да пробвам. И от тогава това се превърна в твоя страст?
Ами да, това стана като едно мое голямо хоби. И ми харесва. Какви са първите етапи на обучението на всеки един моделист? Какво той трябва да знае, когато излезе на пистата? Когато излезе на пистата, винаги трябва да знае кога да отнема газ, кога да дава газ, къде да завива, но това се научава с времето, колкото и да е. Не е толкова лесно. Колко време тренира ти преди да се включиш и в първото си състезание? 5 дена. И за 5 дена успя да овладееш своя модел до такава степен, че да правиш всичко това, което днес показва? Да. В общи линии. Когато си на подобни състезания, има и много други класове, има и хора, които се занимават професионално с това хоби. Наблюдаваш ли техните представения и можеш ли да почерпиш опит от тях? Да, аз наблюдавам техните представения и се опитвам да правя всичко възможно да съм като тях. Доволен ли си как се представи днес? Днес съм доволен от резултатите ми. Първото каране не можах да успея, но в другите 2 квалификации съм на първо место. Предстоят и финали. Какви са очакванията ти за тях? Очакванията ми не знам точно какви са, защото едни от нашата конкуренция още не са дошли и не знам те как карат. Не съм ги срещал на други състезания. Пожелаваме ти успех. Кажи ни какви са твоите пожелания към участниците. Аз им пожелавам много късмет, успех на всички, да не си трошат моделите и да върват възможно най-добре и бързо. Продължаваме с младите надежди в този спорт на България. Ето го и следващия участник. Кажи ни от колко време се занимаваш с това хоби и как ти стана страст? Занимавам се от 4 месеца, може би. Как започна да караш? Пробвах се един път и ми хареса и продължих. Има ли някой в семейството ти, който се занимава с това хоби? Не. Добре, разкажи ни тогава малко повече за твоя модел. В кой клас взимаш участие? 100 деца. А кой ти помага? Всъщност има ли някой, който да ти показва как се управлява самия модел? После в поправката на модела, когато претърпиш някаква авария по трасето? Баща ми ги прави. Също много се чупи тия колички. Казваш, че много се чупят. После лесно ли се поправят? Не. Колко време отнема поправката на един модел? Зависи какво се щупи. Кажи ни как премина състезанието днес за теб? Първата тренировка станах пръв и за сега съм втори. А как е моделът ти до момента? Може ли да продължиш напред? Да. Мога. Всичко е наред? Да. Имаш ли конкуренция на днешното състезание? Как ти се струват останалите участници? Да. Добри ли са всички? Да. Кажи ни за тези 4 месеца, от които се занимаваш с това хоби, на колко състезания си взел участие? 2. И харесва ли ти? Да. Каква е твоята мечта? Докъде искаш да стигнеш? Да спечеля първо място. И да се изкачваш, може би, нагоре в класовете? Да. Какво ще пожелаеш на всички, които са днес тук? Късмет и да не им се щупят количките. Ще просвим квалификацията в клас Суперсток. Това е преди Турин класа. Забелязвате, съдията всеки път по-различна схема пуска състезателите, която компютъра умишлено разбърква, за да могат да имат разстояние между състезателите няколко секунди, но и да нямаме предимство всеки път да стартира един и същи, което дава възможност на всеки състезател да покаже най-доброто от себе си. В този клас, който наблюдаваме Суперсток, 1:10, има единствено ограничение в моторите, които са ограничени до 13,5 намотки, като въпреки тези ограничения при добре настроени модели и при добри пилоти, времената, които ги дават, са доста близки до клас Туринг. Това е най-мощният клас. Това е класът, в който след като децата станат шампиони, минават в този клас, за преди да отидат в наистина кралския клас, който е 1:10 Туринг, без ограничения.
В този клас шаситата се използват същите, както и в другите класове. Тук може да се използват както карбонови, така и пластмасови шасита. Моделите са пак 4x4. Гумите, които могат да използват, са както от каучук, така и от микропор. Всеки състезател има възможност да избере в зависимост от настилката, от стила на каране, от сцеплението и грипа, който може да подсигури. При удар отзад състезателя, който е ударил, трябва да пропусне другия състезател, иначе ще бъде наказан с стоп енд гол. Това означава спиране при съдийската маса и оттам продължаване, или другото наказание е минаване през боксовете. Виждате, че гонката е доста близко, са се захапали двамата състезатели. Ще видим на кой ще издържат психиките и нервите, за да могат да спечелят тази квалификация. Оранжевия модел успява малко да стопи секундите, но след една грешка веднага пак се отваря разстояние между тях. Моделите са предимно в този клас с ремъци, преден и заден диференциал. В някои от случаите предният диференциал е блокирал, за да може да даде много по-устойчиво и по-бързо влизане в завоя, но пък при излизане от завоя вече губиш от траекторията. Затова всеки състезател по собствен избор може да избере да бъде с блокирал диференциал или с раздвижен диференциал. Тук, разбира се, играят роля и твърдостта на диференциалите, като има вариант диференциала да бъде с сателити и с планети и с зъбни колела, има варианти да бъде и с керамични или с стоманени съчми, което дават различни предимства, различно сцепление. Както при всички състезателни модели, тук изключително важно е и теглото на всеки един от елементите, особено въртящите се. Всеки състезател се стреми да бъдат максимално лекотени, за да могат да нямат излишни инерционни сили по време на завоите, а и постигането на максимална скорост и бързо развъртане на колелетата. Както забелязвате, моделите са и изключително добре аеродинамично подготвени, както и при големите автомобилни спортове. Аеродинамиката казва сериозно значение върху притискането и правилното притискане на моделите. Затова забелязвате задните крила, които са много важни в този спорт, както и предното крило под решетката. За съжаление, след доста удари, някой път крилата изфърчат, деформират се, което веднага състезателя губи от своето състезателно темпо, респективно притискането по завоите е по-слабо и това не му позволява да поддържа по-висока средна скорост в обиколката. Маршалите трябва да са доста активни, за да могат бързо да вадат моделите, за да не губят време състезателите. Но все пак оранжевия модел успя да вземе преднина и изпревари колегата. Ще видим какво време успял да даде. Разделяме се за кратко, но вие не сменяйте канала, защото трети кръг от държавния шампионат по електромоделизъм продължава след броени минути.